вече сме готови и със съдържанието на таблицата. Сега ще се занимавам малко с форматиране. Най-напред ще направим изискването, което беше в точка 8.1 и което пропуснахме, а именно форматирайте знаците в таблицата на 10 пети. Това означава всички символи да бъдат с големина 10, което значи, че ние трябва да маркираме цялата таблица. Най-лесният начин за маркиране на таблицата, това е при появата на тази кръстообразна стрелка в горния ляв ъгъл на таблицата, да кликнем върху нея, с което сме сигурни, че е маркирана цялата таблица. След това в раздела Home отиваме в групата Фонд и променяме големината на 10. Точка 8.3 се занимава изцяло с форматирането на таблицата и много често в тези тестове се използва автоматично форматиране. Форматирането е художественото оформление на таблицата, затова отиваме в раздела Дизайн. Ако не се използва автоматично форматиране, а в инструкцията е казано форматирайте границите на таблицата и фона, както е показано на листа, тогава ние трябва да използваме бутоните Border и Shading, с което да направим фона. Много често, както казах, обаче в тестовете се използва автоматично форматиране, както в случая. То се постига с прилагане на стил на таблицата. Отваряме полето за стил на таблицата, Table Style, и всъщност тук са разделени на две основни групи стиловете: Grid Tables и List Tables. В нашия случай ние искаме Grid Table 6 Colorful. Ориентираме се малко по това, което е показано на листа. Значи в раздела или в групата Grid Table трябва да намерим Grid Table 6. Ето, това е Colorful. Кликваме върху стила и той се прилага върху нашата таблица. Имаме още малко изисквания за форматирането, а именно без специално форматиране на последен ред и последна колона. Тези специални форматирания или към кои части на таблицата е приложено специално форматиране, се вижда от Table Style Options, т.е. тези чекчета, които се намират вляво от стиловете. Искаме да няма форматиране в последния ред, а това е Total Row, т.е. ако има тук чекче, трябва да го махнем. В случая няма, така че го оставяме в този вид. Последна колона, това означава Last Column, т.е. и от тук изключваме чекчето, и останалите обаче чекчета трябва да са включени. Така че там, където пък не е включено и не е упоменато специално, трябва да го включиме. Така сме готови с форматирането на таблицата. Центриране на цялата таблица се постига, когато маркираме цялата таблица, и тук вече можем да използваме бутоните за центриране на абзац. Първата колона с ширина. Тук е дадена точна стойност. Достатъчно е да застанем в първа колона и от Table Tools Layout имаме
полета, в които можем да настройваме височината на реда и ширината на колоната. Разбира се, ако решите да маркирате колоната, това не е грешка, но по принцип няма смисъл. Искаме тази ширина на колоната да е 0,3, така че даваме съответната стойност. Останалите колони, както е показано на листа. Това означава, че ширината на колоните трябва да ги направите така, както изглеждат на листа. В случая, мисля, че нашата втора колона трябва да бъде стеснена и задължително останалите две колони, трета и четвърта, също трябва да са стеснени. Така, и накрая остана да подребниме вертикално и хоризонтално текста, така както е показано. За целта използваме тези бутони от групата Alignment, като започваме да подребняваме по-отделно. В клетката кръстоносни походи текстът е вертикално центриран и хоризонтално. Същото е и в клетката от до и години. Съответно, годините също са вертикално и хоризонтално центрирани, а останалите текстове са ляво подравнени център. Така, ние сме готови с таблицата. И не ни остава нищо друго, освен да натиснем Save.